otro, otro. Para otro, para otro. Ние сме представители на детска градина Чичулига. Идеята за делото, което днес ще свършим с колеги от детска градина Чичулига, е продължение на една наша идея. Децата в детската градина решиха за деня на доброто да дарят картички с любими герои, за да карат тези в болницата да се усмихнат. Тази година решихме, правейки си конкурс за най-добра коледна украса, тези, които спечелят, да дарят средствата отново за болницата. И идеята отново от децата. Тези светли дни, когато ние всички сме вкъщи, знаете, че хората, които се грижат за нас, са тук. И децата, и големи, и малки, които са тук, пък трябва да имат някакво настроение, каквото имаме ние вкъщи. Надяваме се, като украсим коледната, това да допринесем не само емоция, ами да внесем детската доброта. Това е посланието на нашата детска градина.